Благодаря Ви, господин Председател. Разбира се, че имате задължението и правото да коригирате изказващия се, особено ако той не е народен представител и е призван тук да даде определени отговори по темата, защото нали, не си представите, господин Председател, че цели парламентарни групи ще си формират мнението от това, което са прочели в медиято, в медиите. Те ще го формират и от това, което чуват тук. И аз сега съм силно разколебан как да подкрепя такъв кандидат за председател на Централната избирателна комисия, който казва, че няма да коментира оставката на предишния председател, при все, че в оставката причините са основно организационни. Ами той трябва да каже как ще се справи с тези организационни неща, които са накарали предния председател да се отиде. И ние имаме правото. Ние имаме правото да чуем как това ще стане преди да гласуваме. Не превръщайте тук парламента в да използвам шаблона в гумен печат. Избираме председател на най-важния изборен орган. Искаме да чуем всичко, каквото вълнува хората. Как правомощията прехвърлени на този орган от изпълнителната власт при положение, че той няма административен и кадрови капацитет, ще бъдат изпълнени. Как ще станат всички тези благодаря неща? Господин Цонев. Какво, господин председател? Аз не откривам себе си. Вие ще направите тази бележка и ще призовете това да се случи. Аз вече дадох думата. Иначе ние просто няма да гласуваме. Благодаря ви, господин Цонев. Това вече е нещо много сериозно, което казвате. Господин Карада.